Къде е топката? Къде е топката? Какво гледаш, бе? Какво си се загледал ти? Пусни топката, пусни топката, пусни топката. Пусни. Даваш ли ми? Даваш ли ми? Тара? Толкова се загледал. Къде си? Къде е топката? Ох! Ей, ще смачкам. Не така. Не ме ковна. Я ме пази. Тара. Леко, момиче. Леко казах. Ей, ще бия. Куче-буче. Сладко. Хайде скок. Хайде скок. Скок. Хайде скок. Айде да си чуем малко. Я ти. Тара. Много далече. Да, ама много далече отивате. И не се вижда. Много малко излиза. Тара. Наиграш? Ще се вирам. Тарка? Тара? Тара? Тари. Тара? Тари. Какво?